Зимна приказка. Написа Сергей Козлов. Преведе Майя Дългъчева. Прочете Дарина Дечева. От заранта валеше сняг. Мечо седеше в гората върху един пън и броеше и облизваше кацащите върху носа му снежинки. Снежинките падаха сладки, пухкави и преди да се приземят, се завъртаха на палци. Ах, колко забавно беше! Седмата! Прошепна мечето възхитено и с наслада облиза нос. Но снежинките бяха омагьосани. Те не се разтапяха, а оставаха все тъй пухкави в корема на мечо. Ах, здравей, миличка! Посрещнаха шест снежинки своята приятелка, когато се оказа редом с тях. Още ли е тъй тихо в гората? Мечо, още ли си стои на пъна? Ама, че смешно, мече! Мечо чуваше, че някой бърбори в стомаха му, но не обръщаше внимание. А снегът падаше и падаше. Снежинките все по-често кацаха на мечовия нос и усмихнато го поздравяваха. Привет, Мечо! Много ми е приятно, отвръщаше мечето. Вие сте 68-та. И се облизваше. До вечерта излапа 300 снежинки и му стана толкова студено, че едва се добра до бърлогата си и мигом заспа. Присъни му се, че е пухкава, мека снежинка и че каца на носа на някакво мече и му казва «Привет, Мечо!» А в отговор чува «Много ми е приятно! Вие сте 320-та!» «Рам-па-пам!» Зазвуча музика. И Мечо се завъртя в сладък, вълшебен танц и 300 снежинки се завъртяха заедно с него. Те се носеха отпред, отзад, над челото му, а щом се измори, го подхващаха и той отново кръжеше, кръжеше, кръжеше. Цяла зима Мечо боледува. Носът му беше сух и горещ, а в корема му танцуваха снежинки. И едва на пролет, когато в цялата гора звъннаха капчуци и долетяха птиците, той отвори очи и видя на табуретката Ешко. Ешко се усмихваше и мърдаше иглички. «Какво правиш тук?» попита го Мечо. «Чакам да оздравееш!» отвърна Ешко. «Дълго ли?» «Цялата зима. Като разбрах, че си преял със сняг, веднага си пренесох запасите при теб». «И цяла зима стоя на табуретката до мен?» «Да, приготвях ти отвара и ти правя компрес от сухи треви на корема». «Не си спомням», каза Мечо. «И още как!» въздъхна Ешко. «Ти цяла зима повтаря, че си снежинка. Така се страхувах, че ще се стопиш на пролет». Лека нощ, мило дете.